Здравейте от топ, аз съм Дани Плейс БГ. Аз съм не Дани Плейс БГ. Аз съм XX, Дани Плейс XX. И днес бях предизвикан от Кокстър БГ да направя... бях предизвикан на един челлендж. Full Inventory Challenge се казва. Ето какво е представлява. Трябва да се напълня целия инвентар, като не използвам крафтинг тейбъл. Така. И нека започваме. Този свят го направих само за да ви покажа. А сега нека ще се върнем в светът, който ще работим. Така. Не, също няма да спирам клипа. Така, ще го кръстиме. Предизвикателство. Предизвикан. Така. Така. Добре, ето ни в света, само да опре тук нещо. Опа. Не, не, не. Защо ти викал ти? Така. Добре. Ето добър старт. Така. Има и малко пръст. Знаете, ако чувате едни звуци, но мисля, че с слушалки не би трябвало да се чуват. Така, нека направим само малко захар. Така. Отиваме да убием една овца. Виждам и кокошка. Ей, що не си сложихте черпака? Нищо. Стой, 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 стой! Така, добре. Аха, ето е кокошката. Стой, стой, стой! Не бирай! Аре, де! Много е трудно с една ръка. Чуете защо с една ръка? Еми, ще ви кажа. Щупих си ръката. А, да, за това може би няма да правя влогчета. До 10 юни. Тогава вече ще ми се оправи. Така, но това е друга тема. Нека сега да съберем малко дърво. Ще рециклираме малко от него. Така, на крафтинг и ни... направих. И пръчки така. И ако Кокстър БГ гледа това клипче, ще му кажа, че аз промених някои промени. Коко, да знаеш, аз, ако вдигна левел, ще се брои също за част от инвентара. Така, това беше отделна тема. Иначе този челлендж е забавен. Не знам дали той го е измислил, но който го е измислил, браво на него, кефи ме. А, не бе, искаме това. Колко... О, гледайте, бързо напредваме. Аз трябваше да засичам с таймер, но нямаше да е много честно. Защото... Вече ви казах защо. Стой, крава, не бягай! Не бягай, искам да те... Кюна. Не, къде избяга, бе? Тая на спринт ли даде? Крава, къде си? Ей, изгубих кравата. Ужас. А тук видях, да, пясък взехме ли ние? Не сме. Ще вземем само малко пясък, цветя ще вземе. Ще направим от тях цветове. После ще вземем малко цветна вълна. Так му ще ви покажа и нещо, което може би някои от вас не знаят.
Нека се едно тако правим и едно тако. Сега ще ви покажа какво се прави. Значи първо взимате цветът, който сте си избрали. Ето аз съм избрал този. Жълтият. И задържате върху овцата. И ето, виждате, че самата вълна и стана различна. Добре. За сега се справяме добре. Да, нека вземе малко. Малко е трудно да се намери какво да събираш, но в крайна сметка. Е забавно, интересно е. Аха, ето друга крава сега. Къде отиде тая крава? Мале, как ми избяга? Чакайте, всъщност такива цветя не сме взимали. И сме като косачка тук. Така. Сега да отцветиме някоя козичка. Тия кози съм се побъркал с тях. Се казвам козна. Сега пък даже козна казах. Се казвам коза, а не овца, защото това е овца. Козата има рокчета. Стой, стой! Сега ще те убия, трябва да те убия. А, така, благодаря за щедрата наградка. Айде ти папай. О, супер, тук има гъбка. Така, добре. Я да видим дали ето тук някъде ще има. Дърво много ме прецака. Леле! Добре, хора, след този клип може би ще направя някакъв клип на паркур. Надявам се. Но както знаете, не с... Е, това не исках да става. Толпът успяхме. Ей, исках Айран да си взема. Ма, челенджа не ми позволява. То всъщност за това е челендж, иначе... А, такива цветенца. Опа. Не бихме взели. Така. А, ето, тук има също различни. Ох, това го видях, но не знам защо пак. Ето пак, Айран! Не мога да.
хорошая. Да, това беше скамерната кирка. Колко много айрон, до сега ще да имам вече бутушки. Да, ето тук има още. Добре, някакво правим в мината. Я им колко. О, значи тук се брои, че ни е запълнено. Ето тук ще трябва да напълни, защото имаме един левел. Това ви казах. Аз промених малко правилата. Иначе, реалният челендж, Коко, ако гледаш отново клипът, те питам. В коментарите долу искам да ми напишеш дали ти си измислил челенджа или си го видял от някъде. Също и вие хора искам да ми кажете. Така. Ако някой от вас знае, де, не ви принуждавам да се ровите там, да търсите информация. Крава, не! Няма избягаш път. Не, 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 така си казвам. Не, не бе! Айде, краво! Показах ли ти на тебе? Кой е шефа? Ти няма бягаш от мене, краво, краво. Е, пращо, защото убих пък тебе. А, пращо, защо не ми даде нищо, бе? Как? А, не си честен, пращо! Извинете ме. Също, ако гледате този клип, искам да напишете долу в коментарите вашите канали, че да погледна, ако ми хареса, да се абонирам, да ви дам по един палец на клиповете. Така. На вас да помогна. Също така, може би като направя към 100 абоната, може да направя някакъв giveaway, но има още доста, докато дойде този момент. О, изчакайте, сетих се нещо. Така, добре. Ето тук има също различна вълна. Колко стана? Добре, бързо трябва да ходя. Викат ме да вечерям, трябва бързо. Такива цветя не бях взимал. Трябва да завършим бързо. О, не, бях взимал всъщност. Добре. Аха, семенце. Добре. Не са, става трудно вече. Сега не знам какво трябва да взема. А, ето прасе. Преди ми беше дал месо, сега трябва да ми даде. Как грук. Бре, пращо, ти как смееш да ми даваш месо? Кой искаш да ти дам, че да ми дадеш месо? И то не ми даде месо. Втори лев! Е, да, хора! Ето останаха две, т.е. за втори левел. Така.
Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да ми дадете един коментар, един коментар да напишете. Дадете лайк на клипът или пък да се абонирате за мене. Това вие го решавате. Също не забравяйте да си напишете имената на каналите в коментарите, за да ги погледна и да се абонирам за вас. И да коментирам вашите клипове. Може, примерно, в някои клипове да спомена вашите имена, че да посещават и вашите канали. И така, това беше този Invectory Challenge. А сега, чао!